Най-тежката комуникация по Коледа не е с хората навън, а с самият себе си. Пак закъснях. Пак не успях и пак не съм достатъчно добър. Повтаряш го вътре в себе си отново и то без да осъзнаваш. Обаче ти не си уморен от пазаруването и от празниците, а ти си уморен от твоя тон в главата. Представи си само, ако говореше така на дете и ако му повтаряше това всеки ден, ти щеше да го сринеш. Но със себе си го правим постоянно и го наричаме мотивация. Виж, опитай да смениш този тон от натиск към себе си с разбиране. И тогава твоята нервна система постепенно ще започне да се успокоява и изведнъж хората около теб ще станат много по-леки, а ситуациите много по-поносими. Защото начинът, по който говориш към себе си, е тренировка за начинът, по който живееш своят живот. Ако искаш да промениш мисленето си, последвай.